Уважаеми ценители на изкуството, скъпи сънародници, позволете ми от името преди всичко на участниците в тазгодишния семинар във вашия град, Борската столица, дано и столицата, културната столица на Европа, понеже тя си заслужава това за всички свои възможности и за всички свои сътворени ценности. Да ви приветствам и да кажа, че всичко стана някакси спонтанно. С колегите от районата, регионалната библиотека имаме дългогодишно сътрудничество и те винаги ме канеха, когато работех в издателство Братство, сега вече съм от 21 ноември в пенсия, но старая се да бъда и по-нататък активен. Те винаги ме канеха да дойда и все някак нямаше се време и възможност. И сега, когато знах, че автора на тази значима книга, която е едно от нашите най-големи книгодателски начинания тук, до вчера беше и художника на корицата, също наш сънародник Любомир Николов, който е завършил художествена академия в София, но за съжаление той трябваше да пътува. Изведнъж спонтанно мен се роди идеята, защо да направим ето и представяне на тази значима книга в Варна. И аз съм въодушевен и ето изразявам голяма благодарност просто за светлавичния отклик. Директорката, значи, която, както разбрах сега, присъства при кмета, едно важно заседание, госпожа Емилия, веднага откликна и каза, ще го направи.